Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на God Simulator. Предният път си отключих телепортите и открихме нова планета, а днес ще събираме пари за Money Bean. Ето че най-накрая отключих този Money Bean и следващата цел ни е... валят пари! Следващата цел ни е Spaceship Upgrade Pack. Така... Уау! Мога ли да скоча тук? Парички! Събрах 879 долара, мисля. Доколкото разбирам, на определено време тук ще се събират някакви пари и аз ще мога да идвам и да си ги вземам. Така че един вид като лихва на моите пари, които имам, и тук тя ще се събира, ако правилно съм разбрал. Ако ли не, просто ще идвам и ще си взимам тези безплатни кинти. Оу, това място е прекрасно, за да бъде взривено! What the fuck? Току-що се бъгнах и в момента половината ми тяло е отвън, половината вътре и... излязох. Супер. Какво се случи току-що? Намерих си лазерен меч и от онези корабчета, които дават кинти, супер 2 от 3 се... Вижте! Намерих рая! Тук има тъга! И много бомбонки! Това е само за мен! Хайде да ги изям! What? Това не са били бомбонки? Вода с топченца? Супер! Други забавления има ли? Има естествено! Гадна лава, която ще ме убие! Изгорях! Аз съм печена козичка! Току-що бях изстрелян от гейзер и той ми помогна да открия тези кутийки с пари, така че време е да забогатеем! Ето че най-накрая взехме и Spaceship Upgrade Pack-а. Знаете ли, че това място не съм го разглеждал отблизо? Да видим, освен пари, какво друго ще успея да открия тук? Уау! Тук се поставят тези сините камъни! Като ето тези! Дали ще мога да забогатея? Чакайте да го счупим! Вземам го! Това е... Чентейния, някакъв баклук? Нека го сложим. Влизам заедно с него. И то пък няма да се затвори. Затваря се! И сега ще получа 1 000 000 лева с 1000 долара за един шибан камък. А знаете ли колко такива аз просто ги подминах? Ето тук имаме, тук имаме. Сега ставам милионер. След това още един и виждате, вече почти събрах парите за онази простотия. Да! Забогатях. Имам един проблем. Аз забогатях, обаче току-що станах инвалид. Аз не мога да се движа. Така като гледам, лимитът ми се препълни и станах много тежък. Как мога да се изцедя, за да мога да движа? Не! Станах свиня! Не мога да мръдна! Чакайте! С джета мога! Добре! Ще се опитам да стигна до Money Bean-а, за да си източа парите, защото явно станах много дебел. Раздвижих се, бе! Просто се треснах в едно нещо и явно акъл ми дойде. Нека сега разгледаме какво отключих преди малко. Това място изглежда интересно! Отивам в един непознат свят. Уау! Каква технология само! Здравейте, хора! Какво правите тук? Когато включа картата, имам въпросителна. Открих тайното население на този свят.
Имаме мини екзампали на кравички с сърца. О, не. Опърнах ги. Моля ви, не ме убивайте. О, не! На това място има много кравички. Да го тестваме. Трябва да откарам тази кравичка до онзи бутон. Не знам защо тук не мога да лижа и не мога да я откарам, но трябва да я бутам ръчно тази тъпа твар. Хайде, минавай бе, теле такова. А, не ми се качай на гърба. Добре, добре, така може. Чакай, чакай. Ох, много си дебела, бе. Трябва да застанеш на шибаният бутон. Отзад ли да те бодна, за да мръднеш, за бога. Ей, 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 тък му тръгна да те засмуква. Влизай, влизай, влизай. Хоп. Хоп. О, тя полита. Вау. А сега какво? Какви са тези бутони? Нещо не разбирам. О, не! Аз развалих май нещо. Опа! Тази лаборатория е много, много неразбрана. Тук това нещо, за да се отвори, трябва да активирам този бутон. Или кой? Какво трябва да активирам? Боже мой! Това нещо се е побъркало. О! Отворих го! Демит! Ето я нашата крава, която все още е цяла. Този човек, хайде да го изгорим. Чакай. А така, смърт за теб. Да видим какво трябва да направя сега. Аз бъгнах обаче мястото, понеже тук имаше едни неща, които бяха за тежест и трябваше да ги сложа от тази страна и да изстрелям кравата, обаче, както виждате, те изчезнаха. Аз се разглобих! Току-що умрях. Сега, какво да направя? Ехо! Как да се сглобя? Еми, хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Аз обаче се счупих и не знам как мога да се оправя. Затова просто ще видя какво трябва да направя, за да съм отново жива козичка. И се надявам този епизод да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И вече видяхте. Бай-бай!